След 5-годишно прекъсване, областният български младежки Червен кръст инициира за девети път кампания за набиране на хранителни продукти под наслов «Да помогнем заедно на хората от третата възраст в училищата на Добрич». Целта е да се създаде нагласа у местното общество за системни дарения на нуждаещи се. Най-силна е била кампанията през 2008 година, когато са събрани близо 2 тона храни. Тази година кампанията е посветена на 16 октомври, Световен ден за борба с глада. За нея разказват Зорница и Моника, които са доброволки от почти 3 години. Сега организираме кампания за набиране на помощи и всъщност хранителни средства за хората от третата възраст, като кампанията ще продължи от 3 ноември до 13 ноември. Всички училища събираме хранителни средства, като те са леща, макарони, ориз, боб, захар и брашно. Началото на кампанията е 2003 година, но 2009 поради обстоятелства е спряна и сега решихме да я възобновим. Ще отидем в различни училища, ще разпръснем информация, колкото повече толкова по-добре, да се разчуе самата кампания като цяло. Призоваваме ги абсолютно всички да действат със сърцето си. Очакванията ми да се включат повече млади хора, съответно по този начин се включват и тяхните семейства в тази кампания, да помогнем на възрастните хора от третата възраст. Участвайте в кампанията ни и помогнете да зарадваме хората от третата възраст по празниците.